Скъпи приятели, Константин Занков, представител на туристическия бизнес е пред нашата камера. Здравейте! Здравейте! Да започнем на нашия разговор с това, как ще изглежда туристическия бранш след 10 години според вас? Бизнесът на гостоприемството винаги ще си бъде, така ще се развива, нови технологии ще използваме, оптимизиране на процесите, вече всичко е онлайн, виждаме, може би, пътя в гостоприемството започва много по-отрано и самото пътешествие започва онлайн много по-отрано, с реклами, с видеосъдържание, с различни комуникационни канали, но вече като дойде на място клиента, винаги ще си го грижаме по правилния начин, просто ще оптимизираме процесите повече с такива дигитални канали, изкуствен интелект, много по-отрано резервации и различни изживявания. Като цяло туризма вече започва да става наистина свързан с много изживявания. Пътуваме по интереси, хобита, емоции на място. Не е това стандартно, само хапване и пиване и легло, което беше преди. Коя традиция в туризма никога няма да изчезне? Коя традиция? Зависи от мястото. Определено, точно изживяването, което е най-типично за конкретното място. Местният специалитет, местната напитка, усмивката, с която посрещаме гостите. Точно да покажем, че са желани и че сме гостоприемни. А кое е най-голямото предизвикателство в туризма с днешна дата? Обстановката като цяло по света, покачването на цените. Общо взето сега е такава ситуация, в която някъде по света нещо се случва, да кажем в Щатите, и то всъщност пряко си влияе върху твоя бизнес. Цялата рамка, несигурност икономическа, военна обстановка и така нататък, ако има някъде, покачване на горива, електричество, всичко играе пряко върху туризма. Какви нови технологии биха трансформирали индустрията? Оптимизация, зелена енергия, съответно вече развитие на устойчив туризъм, използване на природни ресурси, рециклиране, контрол на храната, която се дава по блокмастите и така нататък, силен и ефективен онлайн маркетинг, за да може да оптимизираме бюджетите за реклама, реклама в добри телевизии, също където достига до правилните туристи и така. Ако имате възможност да промените нещо в сектора, какво би било то? Бих го адаптирал спрямо туристите. Бих направил хубав бранд на дестинация България. Със сигурност да бъдем там, където са нашите клиенти, да рекламираме правилно, с правилните истории и правилните приказки към правилната аудитория. Каква е най-изненадващата обратна връзка, която сте получавали до момента? Изненадващото, след толкова години в бранша няма толкова изненадващи неща, по-скоро хората подценяват понякога. Нещо им изглежда по един начин и като дойдат на място, всъщност получават много повече наслада, много повече изживявания и се изтръгват щастливи и усмихнати. Това не ни изненадва, но ни радва по такъв начин. Иначе изненади, да кажем, как рефлектира времето върху момента на резервация. Примерно тук виждаме София слънчево, топло, приятно. Ски курортите имат отлични условия за ски, ама трудно се резервират, като виждат, че при тях времето е такова и спират изведнъж рязко. Завалява дъжд, пак рязко спират резервации за други места. Тази емоционалност на хората, съответно, понякога играе лоша роля. А каква е ролята на музиката тук? Ролята на музиката навсякъде. Музиката знаем, че ни определя винаги настроенията, манипулира настроенията, лекува ни, кара ни да се чувстваме по един прекрасен начин. И музиката в туристическия бизнес също е навсякъде. Много е важно, съответно, да кажем, в заведението, в което сме, под една музика да се храним, под една друга музика, съответно, после да се забавляваме и да вдигнем емоциите. Ако искаме да задържим госта, правим една музика, ако искаме да го изпратим, пускаме друга музика. В спа центровете също една музикална програма, в фоетата друга, фестивали, емоции. Това е нещо, което може да увеличи все повече и повече реално самите дестинации, самата продължителност на сезона и така нататък. Правилният маркетинг, основно онлайн. Първо правим концепция, стратегия, виждаме кои са нашите клиенти, как да достигнем до тях и се опитваме доста по-отрано да промотираме правилно дестинацията, за да достигнат до нашите клиенти и комбинирани продукти, различни зони, различни дестинации, комбинирани една до друга. Какво ви отличава от конкуренцията? Емоцията, която даваме на клиентите. Гледаме да получават това, което очакват, дори нещо повече.